Как става организирането на пътуването, посрещането и настаняването, когато съм си записал час в iStar Classic Institute Истанбул? Както знаете, когато си запишете час за лазерна корекция в нашата клиника, ние поемаме отговорността да ви посрещнем и настаним и съответно след това изпратим в Истанбул. Веднъж когато пристигнете, ние изцяло поемаме организацията по вашия престой. Ако пътувате с обществен транспорт, вашата единствена грижа е да си резервирате билети за автобус или самолет. Това е начинът, по който вие ще се чувствате най-добре и удобно, за да пристигнете. В момента, в който пристигнете, ние ви посрещаме и няма от какво да се притеснявате, дори никога да не сте стъпвали преди това в Истанбул. Това, което е важно да ни кажете е с какво пътувате, от кой град пътувате, в колко часа ще пристигнете и къде. Оттам нататък грижата е изцяло наша. Не се притеснявайте как ще се познаете на автогарата или летището. Не случайно, когато си записвате часа, аз ви питам за това какъв ви е актуалният телефонен номер и ви моля да си пуснете роуминг на него. По този начин, независимо дали транспортното средство ще закъснее или не, ние ще имаме постоянна връзка с вас. И по този начин изобщо няма начин да се загубите в този огромен град Истанбул. Не се притеснявайте. До момента не сме пропускали нито един пациент, така че може да бъдете спокойни, че попадате в добри ръце. Важно е, ако пътувате в последния момент, например с автобус, да пристигате в Истанбул не по-късно от 5:30-6 сутринта, за да имаме достатъчно време да се придвижим до хотела. Веднъж пристигнали в хотела, колегите там се стараят да настанят нашите пациенти възможно най-рано. Въпреки че, както знаете, настаняването в хотела обикновено се случва след 14 часа. Нашите пациенти по възможност се настаняват приоритетно. В случай, че е натварен период и няма възможност да бъдете настанени по-рано, то спокойно ще можете да си оставите багажа на рецепция, където той ще се съхранява абсолютно отговорно до момента, в който се настаните. След това пристъпваме към вашия преглед, който ще се случи към 9-10 часа сутринта. На следващия ден, когато вече е преминал вашия контролен преглед, преминала и незабравимата екскурзия по Босфора или в аквариума, е време да се отправите обратно към България. Ние сме поели ангажимента да ви изпратим до автогарата или летището. Когато резервирате своите полети или автобусни трансфери, е важно да знаете, че трябва да използвате час след 17 часа вечерта, за да имаме време за всичко. Надявам се, това беше достатъчно, за да отговоря на всичките ви въпроси. Благодаря!